Добре, този клип е заснет в 4-4 часа. Сега ще отваряме кучики. Да, нищо интересно. Спайка апгрейд, тик-тик. Да. Нека следваща. Стотинки, Франк, Роза. Между другото, сега 7000 купи. Заради това правя това. Заради това правя това видео и днеска излезна новия герой. И искам да видя дали ще мога да отворя Джаки или някакъв друг герой. Добре, време е. Чакайте, да се избера спайкчето, да мога да не съм... Имам късмет, човек. Ще имам късмет, 100%. И нека да видим. От сега преусещам как няма нищо да ми се падне. Коинсове, ясно. Апгрейд за Рико. Пени. 8-бит. Да. Дарио. И момента не си на тафра. Нов герой! Край! Не. Нов герой. Оу, шит! Нов герой, човек! Не! Дайте! Отвай! Джаки! Направи! Джакито! О, шит, братли! Не, направи нямам думи! Чакай, че е скриншотна! О, шит, направи нямам думи! Джаки! Как точно на мен е Джаки? Това е невероятно, хора, просто нямам думи! Джаки, очаквах нещо друго, ама не очаквах Джаки, човек! Очакваха я мега малкото! Падна ми се Джаки, направо откачам, човек. Да, хора, между вас ще открана клипа. Харесвайте, лайкът, субскрайбът се и чао.